работеше. Какво каза момчето? Нищо не е бил. Какво ви е? Ето. Да, да ви имам. събрали сме се на рождения ден. Да, на Николай, а така. Да е жив и здрав. Жив и здрав. Леле, въпрос, какво ще каже по въпроса? Ама то въпросът е да го има, не кой как изглежда. Да се чуе. Много е горещо на днешния ден. Мене, аз ще дам да ме снимат. Да ме хванете и мене. Жив и здрав, всичко лошо за гърба. Всичко така. И да не го стига. Никой да Стига толкова. бързо бягаш. Стига ни толкова. Преди няколко години, може би пак беше на рожден ден на Николай, пак беше горещо и си спомням, че така много кратък период от време изпих 2 бири, една след друга по половин литър. Само литър в рамките на половин час. Общо взето неговия рожден ден се пада в горещ месец. Не се струва, че сега мога да го Да се надяваме, че имат. Да се надяваме, че имат 2 бири тук. Поне. Ако не повече, поне 2. горещина, иначе така на късната е добре. Добре, всичко е изсъхнало. Не, хвани и нас така. Каквото виждаш, това излиза. Каквото виждаш, това са... Къде трябва да натискам? Нищо няма да натискаш, само ми снимаш. Само гледай това, което виждаш, се записва. Да. Малко важно сме вече. Да, именно. Да, ако искаш, аз да ви снимам. Ало? Боби, ти ли си, момче? Да. Рожден ден на дядо ти е сега, да. Ти ли ми беше изпратил едно съобщение? Валю, аз Да? снимам малко, да. Едно съобщение? Добре. Чакай тогава. Свърши към който иска. Да, малко да свикне. Ти знаеш ли, може би малко излизаш тъмно, защото там е много светло. Да. Не, страшно тъмно вади. Защо така? Може би така. Не, това е как виждаш ти. Да, може би да. Как ще излезе? Не, това е как виждаш. Да. Били, Аз да ти... Да. много поздрави имаше. Специално. От Били Да, и Валю. и от Валю. Николай разговаря с Боби. Боби го поздравява за рождения ден. Здрав ли си, дядо? Моля? Нищо още, дядо. Сега сме сетили. Сега още нищо не сме поръчали. Добре съм, ходим на село. От това е били. Как виждаш екрана? Той е... Да. Преди 1-2 часа. И там доматите, смите. Такава камерка, но моето е комбинирано с фотоапарат с... И твоето ли е така? Да. А твоята картинка, какво става, дядо? Които са без камера, като че ли са с по-добро качество на снимане. О, и се Ще ти порасна. обясня.